Дед се роди миналата година. И просто решихме, че за града ще е хубаво да има такъв надпис, както във всички по-големи градове в страната. Това му липсваше. И на нашия рожден ден миналата година събрахме нужното финансиране, реализирахме идеята и съответно успяхме да я постигнем. Първоначалната идея беше всяка буква да е в различен цвят, но после решихме, че ще е по-добре да включим и младите деца на Добрич, за да оставят своя отпечатък на надписа и да се получи нещо различно от това, което има в другите градове. Нашия клуб имаше вече 2 години се гордее със самото съществуване на Интеракт, децата от 12 до 18 годишна възраст, и на Ротаракт, младежите от над 18 годишна възраст. От днес вече можем да се гордеем и с тяхната първа видима за града значима инициатива и с факта, че те я изпълниха напълно самостоятелно. От идеята до събирането на средствата и изпълнението на инициативата, всичко е тяхно дело. Младият дух, съответно, амбицира и нас, не само хората, които сме на такива позиции, но амбицира всички нас като общество, да бъдем по-активни, по-подредени, по-мотивирани и заедно с общи усилия, разбира се, да преборим и пандемията. Така че това е един немалък успех на децата, особено като сложим и, че знаете, има много сериозни мерки, но те до последно отстояха себе си и реализираха надписа I love, всъщност Добрич, с сърчицето, любовта в него.